Така те искам ли? Днес момчето ще стане мъж. Защо ми помагаш? Може би помагам на себе си. Как да откриеш Женвиев? Не обичаш да си губиш времето. Познаваш ли Шайшен? Да ти кажа ли една тайна, Чанги? Да, моля. Тази вечер някой ще умре. И това ще си ти. Давай, тигре! Развихри малкия дракон! Давай ли! И по-диво можеш! Ти си супер дивачка! Картер! Бягай! Бягай! Извинете!